We'll come back soon, okay? Какво има, тати? Няма страшно. Отивай играй. Хайде отивай да играеш. Отивай. Затова сме дошли в зоологическата градина, да играеш и да разгледаме животните, тати. Хайде. Отивай да играеш. Нищо няма на момиченцето. Нека си плаче. А? Нищо няма, тати. Хайде, Любов. Хайде. Хайде, татинце. Давай, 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 отивай. Go. Отивай, мини през тунела и аз ще срещна от другата страна, окей? Окей. Бянка. Бянка. Бянка, банка. Бянка, банка. Таратанка. Хайде, тати. Какво правиш, бе, дрепчо? Бянка. Бянка. Какво правим, татинце? Защо си запушиш ушите, да не чуваш бебето как ревели? Голяма си работа, Мишо. Само че там в тунела ще трябва да си използваш ръчичките, татинце. Айде! Айде с мене, бебето вече не плаче. Айде!